Молитва за Божията воля. Небесни Боже, в името на Господ Исус Христос, Синът на Бога, открий ни всяко нещо, което ни пречи да ти угодим и извършим Божията воля за живота ни. Открий ни Твоята воля за живота ни и служението ни. Помогни ни да проумяваме Божията воля. Открий ни нашето призвание в Теб. Помогни ни да влезнем, да ходим и да останем в призванието си. Помогни ни да разпознаваме Божието време. Учи ни как да действаме на Божието време. Учи ни и помогни ни да следваме Святият ти Дух. В името на Господ Исус Христос, Синът на Бога. Амин.